Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Жълт код за опасно време е в сила за утре в Добричка област. Ще има краткотрайни валежи с локални количества до 20 литра на квадратен метър. До обяд ще е предимно слънчево, в следобедните часове ще има валежи от дъжд, придружени от гръмотевици. Вятърът ще е слаб от юг. Максимални температури 22, минимални 16 градуса. В събота ситуацията ще се повтори, като следобедните валежи ще отслабват и не се очаква гръмотевична активност. Вятърът леко ще се усили и ще се преориентира от запад. Максимални температури 24, минимални 15 градуса. В неделя ще има променлива облачност със слаби превалявания при вечер. Вятърът ще е слаб от север-северо-запад. Максимални температури 22, минимални 14 градуса.